Здравейте хора! Колко радостно. Здравейте хора, аз съм Влад. И това е първи епизод на всичко. Тоест това ми е първият епизод, не в който снимам въобще клипове и съм качвал. Тоест в който е от новия ми канал. Предишният ми канал, хора, не мога да ви кажа въобще какъв е, защото аз самия просто не помня какъв точно беше. Затова сега... Извинете, сега, чакайте, ще играем на PvP, да видите колко съм слаб. Само да ви кажа, че мога, извинете, да снимам само по 10 минутки. Какво? Да, точно. Само по 10 минутки, не знам защо точно, не ги щате, така. Ако се чудите, играя в... Страхотно. Играя в Pika Network, или по-точно в Pika Craft. И да скачаме! Бум! Къв си тебе? Къв си тебе? Гадост. Бият ме! Абе, ко става, бе? Да, двама срещу един. Един срещу мене. Оставете ме, бе! Хора, вижте, много съм слаб. Това... Не знам как да ви го кажа, с какви думи, т.е. Но изглежда намерих точните думи. Това какво е? Браво, и това моли на глава да си го сложа. Какво? Здрасти, какво правиш? Дръжте си те обувки, бе, хора, не ми трябват. Скок на високо. Да, аз то го ударих 50 пъти. Аре, стига, бе. Без ръка то ще ме победи. Това са хора... Силни хора. Добре, ще започнем с тренировки, които не знам точно как. Бейте се, аз искам нещо, маща и са. Така, слагай с това и това. Добре. Аре, стига, бе, то ме уби направо. Гледайте сега. Да, аз го ударих! Стига, това е нечестно. Нечестна игра. Само да ви кажа, че в този сервер има доста хакове, така че ако някой си помисли той е слабак, не точно. Тоест да, аз не съм въобще силен, ако става дума, но не съм и слаб. Просто тук си имат доста хакове, затова... не дай да целиш движение. Чакам някой да падне, хора, отгоре. Да, Спайдърмен. Бе, чакай малко, бе. Спри се. Да, то откъде може да ме удря? Стига, аре, убие ме тук и да се мащам. Ще видите най-големите загуби, които човек, или по-точно аз, претърпявам в момента. Има и други сервери PvP, но в момента не знам защо този намерих и реших този да взема. Пич, падай. Аз след тебе ще доя. Не можеш да му оцелиш. Лош човек, лош си. Как така?
Да, най-добрия срещу мене, ей. Най-добрия, аз съм най-добрия. Вие какви сте, бе? Айде! Да, той ще го победа все пак. Ей, ще се стреляме ли, а? Нямам лък, сори. Страхотно. Така, както ви казах, мога да снимам само по 10 минутки, защото съм с тъпата програма Bandicam. Скоро за мое... Аре бе, мачте се, аз искам нещо. Най-накрая. И ми даде се пак нещо свестно. Упа! Гледай сега с лък как ги целя. Стой там! Ай! Стой мирно! То на 10 мисля, че отива, бе. Майчета! Кой ме бие? Еми така, изчакайте. Сетих се нещо. За първи епизод едно тъпо това, което правя. За това няма да е първи епизод. Чекам се. Ще е първи епизод, но ще има 0,00000 лайквания. Кажете, ако не искате повече да правя, което всъщност съм... да. Стига, това си е лудост. Кой има горе? Дай ми го бе. Яре, стига. Последна игра, хора. Последна. Защото съм малко съм сигурен, че времето ще ни свърши. Що не да ги взема? Въпреки, че... меча ми харесва. Бум! Аре сега да ви видя. Аре, ела ми. Чай малко, че не знам той с къде съм. Това си е мой, бе, човек. Абе, ела! Ще ти взема и твоето, защото ми се преше много интересен. Ела. Абе, ела, де го как бяха, хора? Това е... Как да го кажа... Хора, които ги е страх от живота. Или от смъртта, по-точно. Но аз мога така. Де отиде то? Де отиде? Да къде отиде? Аз имам скорост. Глед сега, хора, спайдер. Де отиде, бе? Ела се върни, ейш. Къде отиваш? Гледайте го как бяга, хора. Спайдермен умира. Де. Расизъм! Умирам. Видяхте ли, хора, как умрях? Изчакайте. Няма мап. Това не мога. Аре, майше, това не мога. Това по средата на... Не, това не мога. Аре, гаства му! Да, последна игра, хора, и... Това свърши епизода. Последна игра. Последен живот. Да. И умирам още на първата секунда. Хора, ако се чудите, аз съм много по-добър на survival. Тоест, нали, за къщи, оцеляване и всичко друго. Но ако става дума в този сервер на PvP, на имах много сервери, обаче, както виждате, аз си ги изтрих. Да. Затова, хора, да не ви е харесал епизода, както и аз мятам така. Всичко най-хубаво, караки, къде спивате, шегувам се. Просто... Надявам се следващия